И здравейте хора и потребители на Vibox7, аз съм Alpha Gamer BG. В този клип реших да ви покажа как можете да се направите ето такъв капан. Това е капан. Ако нямате, примерно ако сте в сървър или нямате команди като GMO или XP, няма да се измъкнете просто, ако има резиденция. Ето сега ще ви демонстрирам. Влизаме и хоп, горе има дърво и няма да се отвори. Може да го чупите. Това говорим само за сървър, особено ако не сте админ, просто играете и няма къде излезете просто, трябва да пишете спомняне на друго. Така, взимате си 4, т.е. една врата, такава сигнална плоча, взимате също и и започваме. Първо поставяте на врата така, другата също нея да е така. Това беше. Беше така. Не значи. Ето. Една така, друга така. И сега тук същия начин. И тук същия начин. И тук слагате една ограда. Същия начин. Аз ще сложа само тук, или пък може да си направите така. Така. Тук да просто откривате и да ги штрушите. Препоръчваме да направите този капан в сървъри. Само няма да се измъкнете. Ето, слизате, няма да се измъкнете. Но това беше. Надявам, че съм ви помогнал. Това беше за този урок. Ще се видим в следващия епизод. Може да видите поредица клипове в Vibox7, любители Alpha Gamer BG. И до скоро в следващите приятели.